Как правилно да монтираш Sorino Aurora? Не бой се, лесно е. Най-напред, отвори си опорният крак. После, подготви се за монтаж към изофикса. След щракване се появява зелен индикатор за правилен монтаж. Избутай плътно към облегалката. И не е достатъчно. За максимално стабилен монтаж, бутай здраво. Притиснете стола добре от двете страни до последното щракване. Едва тогава столът е фиксиран правилно. Остава само да спуснем опорният крак. И повдигаме стола, докато потъне червената линия. За стабилна опора към пода на автомобила. Готови сме. Време е да сложим бебчо. Удължаваме коланите, а вградените магнити ги задържат настрани за по-лесно поставяне на бебето. Закопчаваме коланите до появата на зеления индикатор, затягаме ги докато прилепнат плътно и не могат да се съберат между пръстите. Завъртаме стола обратно на движението и активираме допълнителната странична защита. Подложката за новородено се използва от 40 до 75 см, а мини подглавникът може да се регулира в две височини. Когато детето порасне, отстраняваме подложката за повече комфорт и място. Обратно на движението, столът може да се използва до 105 см. При деца над 100 см по посока на движението, опорният крак вече не се използва. Той трябва да бъде прибран и махаме коланите. Сега Аврора функционира като бустерна седалка до цели 150 см. За обезопасяване на детето вече използваме автомобилния колан, който трябва да премине през обозначените в зелено водачи, за да бъде правилно позициониран и да осигури максимална защита при пътуване. Видя ли? Не е трудно. Sorino Aurora – един стол за всички възрасти. Научи всичко за Sorino Aurora на сайта ни moebebe.com или ела в магазинът ни в Младост.